за басейни. 100 метра свободен стил, момчета, група Б, първа серия, първи коридор, Денис Еминов Доростол. Втори коридор, Любим Кирилов Далян. Трети коридор, Александър Стойчев Далян. Четвърти коридор, Михаил Славчев Далян. За кой път да чуем? Защо? Група Б, втора серия. Калуян Асенов Боляри, Алекс Николов Доростол, Михаил Ганчев Ирис. Много хубаво, бе. Браво, браво. Кой наша има танча? Те се разбрал да писна заедно. Те имат единствено, не гледаш. Абсолютно еднакво. Личи си, че с нощи до 1,5 са стояли. Къде? Треньорката да не чуе. Значи не ги внесат по график. Къде ходят? С нас? С нас. А младши и някакви други ще се разумни. Да, ама днеска спаха на обяд. Това е тренировка, подготвителен лагер. Браво! Браво, Любиме! Браво, Сашо! Къде ти има да си? Айде, не ти си турски, брат. Аз съм върнал на турски. Да. Вече не е олимпиад, но се води друго. Как се тренира? Много добре се води. Браво,